Здравейте отново, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ. Връщаме се в залата на Национална спортна академия, за да проследим и второто полувреме на двобоя между отборите на Левски и Варна Сити, които се разделиха при резултат 1-0 след първите 20 минути. Ето и тези петима, които започват за двата отбора. За Варна Сити на вратата с номер 1 Илиян Илиев. С номер 2 е Цветомир Димитров. С номер 16 Валентин Василев. Петя Николай Иванов. И с номер 10 капитана Десислав Димитров. За оборот на Левски на вратата не виждаме тук. С номер 1, да, Милослав Павлов. Капитана Дани Несторов с номер 22. Голмайсторът Табаков с номер 9. 23 Влади Бакаров. И с номер 4 Мартин Стойков са тези, които започват. Избраниците на треньора Николай Михов. Наставник на Варненци е Димитър Кръстев. Съди на тази среща са Димитрина Милкова и Светло Симеонов. Делегат на Българския футболен съюз Николай Рибарски. Голмайстор на двобоя с единственото попадение сега е Табаков от сините. Още в 6-та минута на тази среща. Доста по така завързано започва второто полувреме и по-високо темпо от двата отбора. Проблемът на наставника на Варненци Димитър Кръстев е, че има само две резерви. Двама полеви играчи. Даже няма и резервен вратар, което наистина си е доста голям проблем. Сега отличен пас към Дани Несторов. Успя да стигне топката на самата аут линия. Върна назад. Бахаров стреля. Добре бе блокиран. Възможност за контратака. Василев хубаво искаше да свие топката в дясно. Но му се получи добро решение. Много добре сега Бахаров изведе своя съотборник. А подаването към Дани Несторов бе много, много твърде перспективно. Така че не се получи и тази атака. Надявам се второто полувреме да бъде много, много по-резултатно. Има повече интересни ситуации и пред двете врати. И точен пас. Припрямо започват отново. И двата отбора. Със сигурност отборът на Левски така поне според предварителните прогнози, като говорихме и тук, чакам специалистите в футзала. Сега отбелязвам един много хубав изненадващ шут на Дани Несторов пред човек. Добра намеса на Илиян Илиев. Внимаваше отново изстрел на Влади Бахаров. От сериозна дистанция, но покрай вратата. Тъмнението на част от така, VIP гости, ако мога да река в залата, бе, че отборът на Левски със сигурност слага този матч в графата задължителни победи. Обаче именно за това е интересно. Първостото по футзал с новия формат, тъй като 6-те равностойни отбора бяха оставени, а другите, които така, малко грубо бих казал думата пълнеш, но отстъпаха на водещите 6-тима. Така че вече всяко завъртане, всеки един матч е изключително спорван и всеки може да победи всеки. Нормално е, виждаме след 6 кръга вече да са се откъснали напред отборът на Черно море, Варна. А Варна Сити да е закотвен пък на дъното, само с една точка. Другите три отбора се движат в пакет. Левски 8, казах Черно море, Мания 7 и УНСС също 7 точки. Имаше тук елемент на изненада. Сега отново възможно за Левски. Дани Несторов какво ще измисли. Фаворита на плеймейкър. Тръгна на самостоятелна акция. Топката му бе избита. Отлично бе получил топката сега обаче Несторов и точно пред вратата Илиян Илиев. Последния момент. Тук според за игра с ръка от Варна Сити няма такава обаче според съдиите. Забави се Дани Несторов. Топката му бе отнета от Ники Иванов. Възможно сега за контратака на белите. Реши да стреля и сбърка Иванов. Димитър Кръстев продължава да има претенции за предишната атака на Левски. Според него имаше игра с ръка на играч Овсиньо, но
не оцениха такава. Три минути от началото на второто полувреме на този първи двобой от седмия кръг от редовния сезон в Национална лига по футзал. Левски води на Варна Сити с 1 на 0. След попадението на Табаков още в 6-та минута на срещата. И отново висока преса от страна на домакините. Но виждам, че Найденов с номер 5 се е завърнал за Левски, т.е. травмата му не е сериозна. С номер 6 Данаджиев, 24-ти Илиан Спасов и номер 13 Христо Николов е тази четворка. Отново възможен за гостуващия тим. Петър Петров бе това, не се възползва от този подарък. Рядко-рядко се получава такива ситуации. Трябва да бъдат по-концентрирани играчите, но от тях не са подготвени за такъв момент. Сега отлично изпълнение и резултата е изравнен. Успява последно буквално на аут линията от много малък ъгъл. Играча с номер 2, ако не се лъже, точно така. Изравнява резултата в тази 24-та минута. Това е Цветомир Димитров. Така че равенство. И много интересни минути до края на този матч. Със сигурност оборот на Левски ще се опита по всякакъв начин да стигне до победен гол. Неговият съперник с оглед на кадровите проблеми ще брани с зъби и ногти тази скъпоценна за тях точка, която може да се окаже и втора в тяхния актив. Най-интересното, че първата точка бе именно срещу Левски и единствена за Варна Сити. Двобоят в морската ни столица между тези два отбора, като отново наблюдавахте единствено в ефира на B1B Action TV, завърши 4 на 4 за различно равенство. Много здрав двобой. Сега силни минути за Варна Сити. Така че нещо чудно. Пък Левски така, да има проблеми срещу стила на игра, който предлага Варна Сити. Неудобен съперник, с две думи. Но има достатъчно време, още повече от 15 минути до края, така че напълно е възможно всякакъв изход от тази среща. Найдено сега с номер 5. Което така визуално се прилича много на Кирил Дисполов. Казвам визуално. Николов сега добра техника, добре блокиран там, подсигурен бе Ники Иванов. Възможност за шут на Найденов. Без коментар го оставям. Това виждате как действа Елиянев. Добре разиграха тук гостите от Варна, но закъснява играча с номер 4 и организираха се бързо защита сините. Много дълго време задържаха играчи си в бело. Владението на топката. Не успя Диан Стоянов да стреля. Не бързат, естествено, всяка секунда за тях е ценна. Едно такива, така поне виждаме указанието на Димитър Кръстев. Спокойно разиграва. Не? Като ситуация със сигурност по-изнервени от този изравнителен гол трябва да са домакините, които пропуснаха на няколко пъти да удвоят резултата и бяха наказани. Така се случва обикновено. Значи Варна Сити също нямаше положение. Отново много силен шут на Николай Иванов с мощния му ляв крак. Сега Юлиан Спасов получава сам двама срещу него. Засуети се и бе блокиран. Много добра реакция на вратаря на Левски. Павлов с бързо хвърляне успя да изведе сам срещу вратаря
Спасов. Сега успяха да се справят. Възможност излиза отново следи играта. Браво, браво на Милослав Павлов. Шансът, който му е дарен, се опитва да се възползва по най-добрия начин от него. Милен Илиев отново ще да комбинира с коментаторския ни пул. Спасов на Найденов, на Данаджиев. Много лошо спиране сега от страна на Христо Николов и нарушение. Нарушение точно така. За доста висока преса от страна на Левски. Затруднени са в изнасянето варненци. Стоянов на земята, няма сигнал. Не се получи и тази атака. Ето увеличиха оборотите и двата отбора, виждате. Се редуват ситуациите, аз се друга пред двете врати. Тук много технично изпълнение от страна на Бакаров. През крак и прекрасна намеса на вратаря Илиян Илиев. След удара на Табаков, отлично разиграха тук. Перфектна контратака на играчите в синьо. Мартин Стойков, макар и с известен доза шанс, успя да намери в отлична позиция Табаков, но само пожертвователно вратаря Илиев се хвърли в краката му, успя да спаси отново. По същия начин, този път и вратаря бе преодолян, но защитник успя да изчисти. Добра игра в защита на капитана на Левски Дани Несторов. Вижте каква битка да всяко парче от терена се води. Влади Бахаров. Добра техника, спрямо възможност сега за Табаков с гръб към вратата, обаче няма как да стреля и бе принуден да върне далеч, далеч назад. Следва поредната заучена комбинация за Левски. Отлично изпълнение от въздуха на Стойков. Не по най-добрия начин успя да оцели кожното кълбо и Илиян Илиев се справи. Сега много грубо нарушение на Дани Несторов. Спрямо от Деян Стоянов и ще видим и първия жълт картон в този двобой. Вдигна високо ръка, призна си. Тази 28 минута капитана на домакините получава първия жълт картон. И отново пореден шанс за варненския тим. Пропилян с лека ръка. Ще успеят варенци да устискат това равенство. Влади Бахаров е труден за опазване. Бърз, рязък, техничен футболист. Не успя да оцели добре топката. Тук Мартин Стойков и облака въздух за Варна Сити. Все по-често поглеждат към електронното табло. Отска мейката на гостуващия тим. Петър Петров сега. Към Димитров. Добре с тяло се измъкна Василев. Отново хубав финт.
Забави се, търси позиция за стрелба Ник Иванов към Василев и стрелба в мрежата от външната страна. Излезе и затвори ъгъла Павлов. Трябва да му се признае, че силен матч за... Не бих казал, раздели е втория вратар на Левски. Обикновено се свикна Тодор Малинов да започва. По-опитен. Но прави чест на треньора Николай Миков, че дава шанс на останалите си играчи. Влади Бахаров е на земята сега. Отново сгрешиха играчите в синьо. Индивидуално надиграване сега. Успя и тук грешка може би на капитана Димитров, който бе останал на позицията, където последно го видя неговия съотборник. Може да стигне до нещо опасно, но той реши да тръгне към гол линията. И отново. Нищо интересно. Нова смяна има в двата отбора, напуска Дани Несторов, игра Найденов. Много по фронта на цялото игрище Илиян Илиев реши да търси свой съотборник. Много трудно така да стигне топката до него. Сега успя да отнеме Табаков, но не успя да я задържи и тя напуска. Майстора за Варненци Димитров има претенции, че е бил задържан. Няма сериски сигнал. 10 минути. Сме в средата на второто полувреме. И най-важният въпрос отново ще се повторя. Ще издържат ли физически играчите на Димитър Кръстев? С оглед на това, че имат само два резервни варианта на пейката. Нито един на вратата. Влади Бакаров се включи, технично се опита да отиграе, или топката му стана може би малко по-назад от него. И... Виждам сега нерви на пейките на домакините. Илиан Спасов е този, който е недоволства. Успокоява го Дани Несторов. Тук отново не се разбраха гостите. Грешка и на Найденов, който задържа сега. Втори жълт картон и той отново е за играч на сините. Теодор Найденов след Дани Несторов. Възможност сега да видим да как ще разиграят гостите от Морската столица. Капитана Димитров и Ник Иванов със силния ляв крак. Едва ли ще има директен обстрел. Още така разиграване. Взеха глътка въздух. Сега е изтласкан доста добре с тяло там. Капитана на Варна Сити. А виждам, че вече има и вратарска смяна в синия тим. Тодор Малинов ще наблюдаваме с номер 69 на вратата на Левски. Въпреки, че отлично се представи Павлов, но явно решил да види какво състояние и по-опитния страж, който се включи много добре в атаките на отбора. Играе добре с крака. Активен е в офанзивен план. Влади Бахаров. Найденов. Също няма ситуация за изстрел. Още синия пас тук от страна на Бахаров с дробни. Дана Джиев, топката бе отнета.
Много бързо обаче губят владението варненци. Макар че времето тече, за сега в тяхна полза има се още 8 минути и половина. Това е много интересен ход сега. Без вратар. Са играчите на Левски и вратарят. Именно затова влезе Тодор Малинов, който е в ролята на буквално централен нападател. Сега Табаков разиграва. Ще успели да заградят добре своя съперник. Успяха да ги вкарат така в зоната. Да, е Несторов, Бахаров, Табаков, Найденов. И вратаря Тодор Малинов, който ще се разчита явно и да бележи. Виждате празната врата на Левски. Това обаче е нож с две острията, тъй като когато играч на Варница успее да отнеме и успее да я насочи в празната врата, едва ли ще има някой противниковия тим, който да успее да му попречи, но, както се казва, риск печели, риск губи, рискува наставникът Николай Михов. Закучи се, както се казва този матч за Левски. Тук много добра възможност сега за сините, но в последния момент невероятен рефлекс на Илиян Илиев. Топката отиваща към Найденов успя да отклони. 7 минути и 20 секунди до края на тази среща. Около минута Левски смени тактиката. С глава много трудно там Найденов. След центрирането на Бахаров. Много статично положение за сините. Бахаров към Табаков. Отново той с топката. Добре, доста сили хвърлят, но успяват да покриват за сега всички зони. Илиян Илиев сега е фаулиран. Той от колегата си жълт картон за Тодор Малинов, който влезе преди малко. Трети жълт картон. Имат претенции у щаба на Варна Сити. Не са съгласни с отсъждането и към двамата съди. Крайна сметка играта продължава. Ще се опитам после края на двобоя Димитър Кръстев да разясни в случая неговия поглед върху тази ситуация. Опитаха се тук. Добра атака за Цимоморската столица. Не виждам от тук колко са нарушенията. Не знам дали ще има възможност да видим дълга дуспа в този матч. И тук се разминаха отново с добра възможност. Табаков е този, който е най-опасният играч за сините. Ако повече от 6 минути до края на тази среща, Левски и Варна Сити играят при резултата 1 на 1. След головете на Табаков 6-та минута и на Цветомир Димитров 24-та. Добре са се групирали в отбрана. Въпреки че доста сили им коства това да покриват опасните прострелни центриране. Сега опит да бъде насочката към топката към празната врата. Опит да бъдат изнесени на по-предни позиции малко. Това са инструкциите на Димитър Кръстев за Варна Сити. Правят го, но винаги с мисълта да това, че трябва да се върнат бързо в защита. Да, наистина предполагам с тези от вас, които редовно следят нашите директни включвания от Държавното първенство по футзал. Така със сигурност ви липсва моя гост, традиционен коментатор Симеон Христов, но поради неотложни ангажименти, това е извън страната, така че тук в залата на Национална спортна академия съм принуден да се справя сам. Въпреки че очаквах тук до мен да застане. Сега отлична възможност за Левски Тодор Малинов. В ролята на централен нападател ще се върне сега на вратата.
Тайм-аут взима Димитър Кръстев, 5 минути до края. Очаквахме тук до мен да седне президента на аматьорската футболна лига Румен Вълков, но явно нещо се е случило. Да видим сега какви ще бъдат инструкциите на Димитър Кръстев към неговите съборници. Виждате сега и другия щаб в синьо. Николай Михов също чертая схеми. А сега отново ви показваме най-интересните моменти от второто полувреме между двата отбора. В този момент разбирам, че отборът на Левски е така доста виси за дълга дуспа. Пет нарушения, три за Варна Сити, така че имаме възможност евентуално през следващ фал в синьо да наблюдаваме този интересен елемент от играта. Още една от опасните атаки до момента. Подновена бе играта. Така че в първите дни на 2020 година, ето още на 4 и 5 януари отново ще има кръг от Националната лига по футзал в нашия ефир. Се надявам отново да се завърне звездния дует с Симеон Христов. В рамките на шегата, разбира се, за звездния дует. Иначе за коментара, надявам се, че с неговата информация помага изключително много за тези, които се интересуват. Сега прекрасна възможност и отново Табаков е в прегръдките на своите съборници и в тази 36-та минута Левски отново излиза напред в резултата. Микни внимание за варненци и те бяха наказани. Точно след прекъсването, ядосват се сега, но имат се още време достатъчно за да се сборят отново за точката. Макар че отново много лесно. Така както и първият път допуснаха. Има време, чувам сега Димитър Кръстев. Но също така да напомня, че нарушенията на Левски са 5, така че ще имате една отлична възможност при така фалово страна на сините да наблюдаваме интересна и емоционална, бих казал, дълга дуспа. Със сигурност обаче отборът на Левски ще се пази от такова нарушение. Влади Бакаров. Найденов сега стреля, доста неточно. Не може за първи път. Ще имат ли сили за финален штурм играчите на Варна Сити? Или Левски, макар и трудно, все пак ще наложи волята си. Сега виждам, че ще рискуват капитана Десен Димитров. Най-вероятно ще се появи отлична възможност отново за Табаков. Посегна срещу Илия Илиев. Да, мисля, че излишно бе това действие на играча с номер 9 в синьо. Илиев бе вече бе овладял топката. Накосан бяха от 6-ти фал. Виждате колко внимателен бе Влади Бакаров. Веднага дигна ръцете Ники Иванов сега. Добре излиза тук Илиян Илиев. Пита се да бъде прехвърлен. Доста далече от истината. 3 минути и 20 секунди до края и Варна Сити всичко или нищо. Ва-банк извади своя вратар в игра. Капитана Димитров като жокер. Ми рискува Димитър Кръстев. Все пак дали ще загуби с 1-2 или 1-3, не е толкова важно. Може да стигнеш до така важна точка при гостуването си на Левски тук в залата Национална спортна академия, откъдето наблюдавате отново на живо в ефира на BOMB Action TV. Поредният интересен двобой от Националната лига по футзал. Не се получи този замисъл. Завръща се Илия Илиев. Сега пък другия вратар тръгва напред. Изобщо доста интересни моменти през това второ полувреме. Тодор Малинов със сигурност за това бе пусна той.
крайна сметка донесе успех риска на сините. Сега да видим дали неговият съперник ще използва двамата вратарица на земята. Много интересна ситуация. Рядко се случва такъв момент. Сблъснаха се Илиян Илиев и Тодор Малинов. Не е доволен отново Димитър Кръстев. Много емоции хвърли той в днешния двобой. Ето го е тази ситуация. Двамата вратари на земята, топката във въздуха. Сега отново ще рискуват. Е, Дани Несторов се на центъра на терена, така че няма да има тотален риск. Именно към него е отправена топката. И чаква той да се изтеглят играчите на Варна Сити. И тук излезе напред Илиян Илиев, бе прехвърлен. Но нямаше много сила бе топката, нямаше как да я стигне Тодор Малинов. Изключително интересни 2 минути и половина ни очакват до края на този двобой. Левски бори с 2 на 1 на Варна Сити след двата гола на Табаково в 6-та и 36-та минута. Почнато попадение за варненци дел на Цветомир Димитров в 24-та, но и двата отбора Левски се опитва да стигне до трети. Така отказваш бих казах се гол, който ще узакони успеха, докато Варна Сити с всички възможни сили. Отново интересен сблъсък между двамата вратари. Успя и в последния момент Василев застана пътя на топката. Отново той стърниша ножица от страна на Табаков. Разиграха се, но всяка една атака вече предвещава опасност. Точно 2 минути до края. Сега отборът от Морската столица рискува с 5-ти полеви играчи. Извади своя вратар, който обаче е готов да се завърне на терена при евентуално сгрешен пас. Търсят ситуация сега Димитров. Добре са застанали в защита сините. Продължават все по близко са до намиране на ситуация за изстрел. Инко ще се нагърби с тази задача. Лисина е ляв крак на Иванов. Възможност сега за капитана Димитров. Бе оставен сам на границата на наказателното поле. Успя да оцели топката и веднага се връща на пейката, за да се върне пак вратаря Илиян Илиев в игра. Пропуснаха добър шанс. Сега възможност за Стойков сам срещу Илиян Илиев. Много добро заставане. Опитен вратар. Едва не ще рискуват домакините, но да видим какво ще реши Дани Несторов. Към Стойков изнесоха се напред, рискуват варненци. Отново виждате каква битка между двамата вратари и двамата са на земята. Пропуснаха тук отново протести. Сега и двамата вратари, до тях е съдията Светло Симеонов. Голяма битка, вратарска бих казал, между Илиян Илиев и Тодор Малинов. 50 секунди остават до края. Веднага се върна далеч. Сега Илиян Илиев, хубав пас. Ще успее ли? Да, стреля от малък ъгъл Димитров. Все още Ники Иванов, възможно за шут право в ръцете на вратаря Малинов. Възможно сега пак за контра на Левски. Не се справи добре Стойков. 30 секунди. Много интересен финал на този двобой. Надявам се, оставате доволни от ситуациите на след друга са двете врати. От вратарския дуел между Илиян Илиев и Тодор Малинов. В крайна сметка обаче, като че ли прогнозите ще се сбъднат и Левски най-вероятно ще спечели ценни 3 точки, с което ще се бетонира на втората позиция. Грешка сега на Василев. Празна бе вратата, не стреля Табаков. Секунди броени до края. Завръща се отново Илиян Илиев.
Не знам дали ще имат възможност да организират. Левски обаче не рискува. Не вади вратаря си. Влади Бахаров ще стреля най-вероятно. Не. Предпочита да задържа топката до макините. Влади Бахаров отново. Възможно за Табаков също не стреля. Предпочита да запази. И в този момент получава последния сарийски сигнал. Макар и много трудно, Левски се пак стигна до успеха с 2 на 1 срещу Варна Сити. Повтарям още веднъж голмайсторите. Табаков 6-3-6 за сините и Цветомир Димитров 24 за 4-та за Варна Сити. Сега ще се опитам да взема мнението и на двамата треньори след края на този интересен двобой, докато наблюдавате най-интересните моменти от тази среща. А сега до мен вече е Димитър Кръстев. Господин Кръстев, страхотен матч бих казал. Пропуснахте много шансове. 4 на 4 във Варна. Тук отново бяхте близо до точката. Все пак доволен ли си от това, което вашите момчета показах? По принцип съм доволен. Но както и предните матчове, все нещо не стига. И се набият с един гол, което не е добре за нас. Изоставяме в класирането, кръговете си вървят и ние реално не може да отлепим от последното място. Съжалявам, може би нещо като самочувствие ни липсва. Да излъжим някой отбор или да направим нещо по-съществено, за да може дори да победим в резултата, което да ни даде увереност. Иначе борим се, но без резултат, което е проблем за нашия отбор. Бяхте само 7 играчи. Да, има контузини. Някои са, понеже не сме аматьори, им предпочитат да празнуват празници, след като са ангажирани предварително. Резервирали си свои празненства, така че нормално. Най-сиродните са тук. Ще успее ли се възстановите за утрешният двобой с УНС след няколко часа буквално? Задължително, да. Пожелавам ви приятно възстановяване и успех утре. Това беше Димитър Кръстев. Сега очаквам и наставникът на Левски тук до мен, Николай Михов. Честита победа първо. Много трудно, явно трудно играете срещу Варна Сити. 4 на 4 във Варна, сега 2 на 1. Коментара ви за матча? Да. По принцип и двата матча доста трудни бяха. И във Варна, и днешния. Аз го очаквах. Така че се радвам, че успяхме да победиме. Действително трудна победа. Но пак сладка. Рискувахте? Ами, който не рискува, не печели, както казва един голям футболист. Така че... Така, през много малко време до утрешния двобой срещу отбора на Черно море Мания, който след малко ще играе. Така, пречи ли малката разлика възстановяване? Ами, имайки преди, че сме аматьори, нямаме това възстановяване и момчетите ходят на работа. Проблем е това, но ще направим всичко възможно да утре да сме свежи и да покажем същата бойка игра. Благодаря. За наставника на победители. Това беше всичко от залата на Национална спортна академия за сега. След кратко прекъсване отново се връщаме тук от 20 часа да проследим и вторият двобой от този седми кръг между отборите на УНСС и Черноморе Мания.